Телевизия Европа, Свободна зона, продължаваме разговора с Роман Гечев, депутат от БСП и човек, който е посочен да бъде номиниран в листата за европейските избори на БСП, което означава, че има всички шансове, вече стана дума на последния пленум, че е получил доста сериозен брой номинации, което Практически означава, че бихме могли да го видим и в качеството му на евродепутат. Сега обаче, Европейския съюз е изправен пред един наистина исторически проблем и той се нарича Брекзит. Всъщност, Брекзит беше в основата на идеята да поканя господин Гечев, защото преди. не мога да изчисла колко години, но. А началото, малко след референдума, когато британците... Преди около две години. Преди да. около две години. Което значи, че да, пак след референдума, но не непосредствено след него, имахме разговор в а, другата телевизия, където бях а, преди, TV+. И тогава господин Гечев донесе едни данни, много ме изненадаха, но според тези данни и неговия анализ, Противно на впечатленията, че британците са се объркали и са гласували едва ли не случайно за излизане, анализа на данни за економически показатели, търговски отношения с Китай, с Индия, с зони извън Европа, който тогава направи господин Гечев, сочеше, че би могло да се твърди, че, има, е, че е имало стратегически стар интерес Британия да излезе от Евросъюза при това мотивиран през економически и финансови показатели. Това, което сега наблюдаваме, потвърждава ли или опровергава тогавашните изводи? Това, което сега става и Великобритания е изправена пред някой определят економически хаос, което според мен е силно пресилено, потвърждава това, което аз изразих пред вас преди две години, и ще ви кажа защо. Да, това е интересно. Отново, като погледнем данните, ще видите, че последните 10 години делът търговския на Великобритания с Европейския съюз е намалял с 10% от 57% на 47%. През последните 10 да, години? Това не може да стане случайно. Това е политика, която е целенасочена, защото в същото време търговията на Великобритания с Съединените американски щати е нараснала примерно от малко под 40 милиарда долара през преди 10 години на над 66 милиарда през 2018 година. Това е един растеж с 58% за 10-12 години. Което ще рече, че докато намалява процента на търговията с Европейския съюз, другите страни, членки на Великобритания, тя драматично увеличила търговията си с Съединените тоест, Американски щати. преформулиране на Преформулиран, акцент. да. Увеличила си е търговски обмен с Австралия, т.е. с чиновете на а, британската общност. Увеличила е търговията с Индия, т.е докато ние говориме за евентуалното участие, неучастие първоначално на Великобритания в еврозоната, което отпадна много отдавна, докато започнахме да говорим за предстоящия референдум в Великобритания, провеждането на референдума и след него, фактически бизнеса, економически елит и част от политическия елит фактически е подготвил при ориентацията на Великобритания към нейните, както те се изразяват Изконни корени. Това е един много важен въпрос. Такива полки... са фактите. Сега, ако фактите са такива, можем ли да направим извод, че това, което казвате и което прилича на подготвяне за референдум и за кампания за излизане, дали това е станало... Спонтанно, случайно или можем да говорим за целенасочено подготвяне за подобно действие, без то да бъде назовавано? Не е назовавано, защото ако се върнем към фактите, спомняте си, че референдума беше насрочен от тогавашния премьер Дейвид Камерън, Камеран, 2016 година. Камерън, когато насрочи референдума, той изразяваше надежда, че той всъщност организира референдума. Не за да излезе Великобритания от Европейския съюз, а да натрие носа на своите опоненти, които искат да изкарат Великобритания от Европейския съюз, пак той прави референдум, за да види целият народ, че всъщност гражданите на Великобритания не искат тя да излезе от Европейския съюз. Сега тази група от факти ни кара да поразсъждаваме дали премьера на Великобритания с цялата информация, която разполага официална на службите, аналитични центрове в Великобритания и извън нея, че едва ли не премьера тогава Дейвид Камерън се зам... самозаблудил. Той се е излъгал човека. Той организира референдум по такъв ключов въпрос при положение, че анализите, които са му дали всички британски институции са подвеждащи. Аз не мога да повярвам на такова нещо. Са, и това не как... се вярва и от други анализатори. Нали няма как Камерън да не е знаел тези акценти в економическата преориентация на Великобритания. Няма как да не ги е знаел. Разбира се, че ги е знаел. И няма как да не си направи аналогични изводи. Тоест, той е обявил референдума, че уше за оставането на Великобритания в Европейския съюз, а фактите показват, както вие правилно казвате, той не може да не е знаел, че всъщност референдумът е направен с тая цел. Тогава възниква въпроса на каква външна друга подкрепа биха разчитали в Великобритания при преориентацията на економиката си, така да се каже. И тази подкрепа съвсем естествена на Съединените Американски щати. Те я заявяват на Те заявяват това. и направих сътрудът. Сигурно сте видели поредица от изказвания и интервюта на президента на Съединените щати, господин Тръмп, където каква е неговата реакция към Брекзит. Тя да. е положителна. Не само към Регбрегзит, а разговори... към твърд Брекзит. Аз м така си направих труда и прочетох доста от неговите интервюта по повод и на негови срещи с Тереза Мей, на негови телефонни разговори обявени в пресата Американската с Тереза Мей, където той дава съвет как точно да постъпи за да излезе по най-добрия начин от Европейския съюз. Никъде и никога Тръмп не е оказвал натиск върху премиера на Великобритания, госпожа Мей, тя какво да направи за да остане в Европейския съюз. И това не е тайна. Средните американски щати нямат интерес от прекалено силен Европейски съюз, тъй като последни данни за брутния вътрешен продукт от миналата година показват, че с няколко десетки милиона долара брутния вътрешен продукт на Европейския съюз е по-голям от този на Съединените Американски щати. С, -с -със Великобритания обаче в става. С Великобритания. Да. Значи Великобритания има 2 трилиона и 800 милиарда долара брутен вътрешен продукт. С изваждането на Великобритания от Европейския съюз, Съединените американски щати отново се връщат на първа позиция. Да. Това е едно. Много да. важно. И второ да завършим. Тук пъзела е нетруден за разгадаване. Двете големи велики сили, те са всъщност три. С Китай, но основно Русия и Съединените щати, а и Китай нямат причина да са прекалено щастливи от монолитен и прекалено силен Европейски съюз, тъй като на тях ще ми е по-трудно да осъществяват и економически контакти, и реализация на политически цели а, и други. Обаче, от това, което казвате, че сте прегледали интервюта и позиции на Тръмп по темата Брекзит, личи ли отчетливо готовност на Съединените щати да поемат ангажимент за още по-тясна интеграция и економическо сътрудничество с Великобритания, ако тя излезе при това, ако излезе с твърд Брекзит. Да, личат такива ангажименти в разговорите на президента Тръмп с премиера Тереза Мей, а и с други водещи политици от Великобритания, защото това е в економически и политически интерес на Съединените щати. В момента Тръмп провежда политика, нека да я наречем условно, на реиндустриализация на Америка, увеличаване делът на реалното производство, връщане на, чрез връщане на изнесени американски производства в Съединените щати, което му донесе впечатляващи економически успехи последните години. Увеличение на заедостта, увеличение на делът на реалната индустрия, възстановяване на някои от класическите американски индустрии. Така че той ще има възможност по тази линия да увеличи индустриалното сътрудничество с Великобритания. Тъй като фактите и статистиката, която показва структурата на брутния вътрешен продукт на Великобритания, ми те имат над 80% от брутния вътрешен продукт на Великобритания услуги. И в а, ситуация на финансова и економическа криза, каквато беше последната от 2007-2008-2009 година, се оказа, че Великобритания реализира спад на брутния вътрешен продукт от почти 5%. И една от причините за този рязък спад. Е именно това, че тя прекалено много разчита на услуги, особено на финансови услуги. Тоест, политиката на реиндустриализация да. на Съединените Американски щати напълно отговаря на заявените намерения на политическия елит на Великобритания, също за реиндустриализация на Великобритания и увеличаване делът на реалното производство. Освен това, ако погледнете статистиката отново, фактите в търговията между Съединените Американски щати и Великобритания, ще видите, че за американците тя е по-успешна, отколкото търговията с останалата част от Европейския съюз. много важен съюз. въпрос. Ако това приемем, защото свикнали сме вече, разбираме, че економически анализ, когато е сериозен и абсолютно аргументиран, е най-добрата основа за политически изводи. От Тук следва че ако всичко това, което казвате е вярно спрямо техните намерения, най-естествената и благоприятна и за интересите на Лондон и на Вашингтон развръзка би бил твърд Брекзит. Твърд. Тоест без споразумение. Защото споразумението, което е синоними на оставане в Митническия съюз, би означавало една. Не толкова изчистена връзка Лондон-Вашингтон, а по-скоро сложна комбинация, която дава е, насока за развитие на отношения по модела членство в Европейския съюз, остатъчно за Великобритания. Тоест твърд Брекзит. Защо тогава се води такава люта битка в британския парламент, Реза Мей ходи непрекъснато до Страсбург, до Брюксел да води разговори за споразумение, ако економическия извод сочи, че по-добре за тях би било твърд Брекзит. Значи, да не би това ви... да е не. битка да се насочи вината някъде другаде. А, значи, като казвате, че най-добре твърд Брекзит, аз не отричам вашия извод, но не мога и да го потвърда, тъй като от анализа на а, аналитични центрове в Великобритания, в Съединените щати, в Европейския <coughs> съюз и други страни, които са заинтересовани от този проблем, а, оценките не са еднозначни кой модел ще бъде най-добрия. Аз прегледах модели на изчисления за въздействието на излизането на Великобритания при различни модели. Примерно, те използват норвежкия модел. Знаете, че Норвегия не е член на Европейския да. съюз, има специален договор. Те изследват модела на Швейцария. Те изследват модела на договорност като цяло на Асоциацията на Европейската свободна зона с Европейския съюз. Всичките модели са проиграни в това число и софтверно през иконометрични модели и резултатите са различни. Тоест не е сигурно. Това, което е сигурно към момента е, че ако бяха постигнали споразумения, Великобритания трябваше да плати сметката, да го наречем на развода с Европейския съюз, Малко над 50 милиарда евро трябваше да плати Великобритания Чакайте, на Европейския съюз. Споразумение ще плаща ли нещо? Въобще? Няма да плаща, обаче тогава Великобритания поема други рискове, тъй като като казахме, че това е стратегия, тази стратегия не е безрискова. Тъй като ако без споразумение Великобритания излиза от Европейския съюз, а тя трябва да излезе сега на 29 марта, ако няма решение за удължаване на срока, което не е много вероятно, тогава възникват трети економически и социални проблеми. Нека да кажем на зрителите, че 3 милиона граждани на Европейския съюз работят в Великобритания. 1 милион и 300 хиляди Великобританци работят в Европейския съюз. Тоест почти 5 милиона души. Съдбата им се променя от излизането на Великобритания, тъй като те са с неуредени здравен статус, с неуредено пенсионно осигуряване и това е проблем, който трябва да решат двете страни. Освен това, ако Великобритания излиза без поразумение с Европейския съюз, ще рече, че тя автоматично влиза в режима на страна не членка на Европейския съюз. Тоест, всички мита и немитнически ограничения започват да се отнасят за Великобритания и респективно за износ от Великобритания към Европа. Примерно, това означава, че ще бъде интересно на зрителите. Автоматически, примерно, ще влезе мито 10% върху автомобилите, които се произвеждат в Великобритания и се изнасят в Европа. Това обяснява защо японските фирми, примерно Honda, Mitsubishi, вече изявиха намерение да изнасят производството от Великобритания в Европа. Тъй като 10% промяна в цената при равностойни автомобили по качество, само различни по модели ще окаже влияние върху техния пазарен дял. Тоест, а, излизането без поразумение крие много съществени рискове и тъй като сметките са различни, затова и политическите лобита, управляващи, даже в самите управляващи, знаете, че 4-5 министри от кабинета на госпожа Мей не се съгласиха с нейния Последният план за излизане е, че от Брекзит. само двама я подкрепяха по Не, очевидно е, че госпожа Мей си отива от премьерския пост на Великобритания. Въпрос на дни или месец но проблема не е в това кой ще е премьер на Великобритания. Проблема е как точно Великобритания ще излезе от а, Европейския съюз. Другия вариант, който се обсъжда е, вие сам споменахте, дали не се разиграва някакъв театър. Имаше и такива статии в нашия печат. Даже има хипотеза, че ще излезне от Европейския съюз. Чисто юридически това не пречи на Великобритания след няколко години отново да кандидатства за член на Европейския съюз, но това звучи доста... Хипотетично И даже бих казал несериозно няма към настоящия момент. Това просто... няма как да стане да. след близките години, но вижте, това поставя въпроси пред Европа, в това число и пред България. Значи България, ние нямаме толкова силни економически контакти, преки с Великобритания. Нашата търговия с тях е около 500 милиона а. долара, което не е чак толкова много. Чуждите инвестиции на Великобритания, те са на 5-6 место тук в България, не са основен играч. Техните инвестиции, както знаете, ако се попитаме двамата, можем да покажем една голяма английска фабрика в България. Няма, те бяха основно в строителството и в недвижимите имоти, но това не значи, че България не трябва да вземе мерки, защото ефектите ще бъдат и индиректни. И нека да кажем на хората, какви са ефектите такви... важни. Първият значим ефект за България е, че да, нашия търговски обмен с Великобритания е малък, но Великобритания внася към 19 милиарда евро годишно в бюджета на Европейския съюз. Обратно, Великобритания получава от Европейския съюз под формата на субсидии на селското стопанство за наука и изследвания 7 милиарда евро, т.е. нетният принос на Великобритания към 12 милиарда евро. Бюджета на Европейската комисия е малко над 160 милиарда евро, т.е. от 160 милиарда да изварите 12, това е много сериозна сума. Да. И тук възниква следната възможност. Дали сега Европейския съюз, затова тези избори са важни, дали Европейския съюз тези 12 милиарда ще бъдат за сметка на източноевропейските страни, ще свият програмите за източна Европа, в това число и е за България, което за нас би било крайно неприятно, или другия вариант те ще преструктурират бюджетните разходи на Европейския съюз, за да запазат инвестициите в Европа. Много важен въпрос, защото отиваме към края. Този въпрос е следния. Брекзит. В каква степен нанася тежка щета обема на поражението върху идеята за социална Европа? Нанася щета, тъй като Европа има нужда от економиката на Великобритания. Така. Великобритания допринася значително за динамиката на економиката на Европейския съюз а и с нетния си така да се каже, принос в бюджета на Европа от 12 милиарда, те отиват и за социални То програми. Тоест става все по-трудно, много по-трудно реализирането на идея за социална Европа в условията на Брекзит. Означава, че е необходим нов подход и преструктурирането на разходите на Европейската комисия, но веднага искам да кажа, че социална Европа далеч не зависи от бюджета на Европейската комисия само. Този бюджет, казахме, малко над 160 е милиарда евро. Но това влияе и на развитие да, но 162-3 милиарда евро бюджет на Европейската комисия спрямо над 22 трилиона щатски долара брутен вътрешен продукт на Европейския съюз не е чак толкова драматично. Но за източноевропейските страни е важно и България сега, когато се обсъждат промените в економическия модел на развитие на Европа промените на модела господин Коритаров трябва да бъдат в посока не само според левицата, но и срещу отлелите се от десницата избиратели, които искат по-социално справедлива Европа и връщането на Европа към нейната, към нейната социална справедливост от 70-те и 80-те години. Аз казал, че най-вероятно много избиратели от ляво ще се прелеят към ГЕРБ, което ще даде много интересна пропорция на изборите и това личи от логиката на политическото развитие, но това нещо, ще бъде Нещо като ще друга се качат тема. на асансьора и ще се качат на последния етаж. Желаем ще... успех! А, асансьора е нещо прекрасно. Има такава пиеса на Георги Марков. Прочетете я, за да се види какво точно се крие в, в, в гениалното творчество на този български писател. Благодаря на и аз ви Ромен Гечев. Сега новини.